15. декември 2018 господово лето. И прекрасно. Поглед, катедралче. Твърди някакво. Станати. Убавим. И како е била зимска. Убавим. Сърцето на Европа, Братислава. Убавим. Там още едно позади има катедрала. Още едно. Зад зидините от твърдината. А той иде оттам. Прекрасно. Много осветлено. И зима изгледа. Убавим. Зез ви поздравя. Зез пред зидините на Братислава и катедралите. Убавим. И готови там на центърите. Касъл, храд. Значи там е горе твърдината. Мичаласка брана. Там имаме Президент Палас, Шубев. Мавин. Тук е горе замока. Се гледа. Братислава. Център. Ева го, горето. Той е горе там. Е тук трамвая вози, ке не сгази. Кафевър. Скална улица. Дула, бриши. Е малко по-близко и по-високо. Фатиме. Давай е метрото там. Трамвая. Давай. Горе. Бриши. Немаш да радим. Значи ми ти ни почи концерт. Зезе, поздраво! От Братислава. Горе замок. Доста хубаво се гледа в светли. Близина сме негова скрос. Опа, ево метрото Дубровка. Трамвай. Нов, кръцка, цървен. Цървено. Оп, той излезе от другото, от дружина. Значи оди под замокът. Тунел направен. Лавина. Прекрасно. Нямам сбора. Иди горе. Uživajte. Ovo je jedan del od bedemite, od zamokot. Opa, i se liza. Bratislav centar. Opa, kameno. Iha. Zezve, pozdrav. Se lizga. Jedemo na dronov. Vega. Odimo na koncert. Sami so gospod napred. Pa nemaše.
direktno do Bratislava, niz bega той возил, pa su автобус до Трнава, по Трнава 20 минути чекав, се прехвърли на воза до Братислава, главна станица, железничка, главната ще ми е. Прекрасно. Бавим. Nemam zborovi. Bog da ne se lizga ovdje samo. Aha. Prekrasno. Sve stari zgradi, štete i škrtani. Kako sve gde. Užas.